Много кафе. Чакай да си приключи, че да това ето, виж го отвътре. Брат, снимай го на клипче. Ани! Брат, той заваля. Заваля? Да, усети ли капките? Че да разбере. Ани! Ано! I'm gonna boom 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 with your body. Бум, бенг, бенг! Boom bang bang with your body. Ани, капе! А? Капе ни дъжда. Усещаш ли го, Ани, дай че дъжда? Снимай на скоро! Не, снимай! Брат, той е баш якото. Гледай какво се случва. Снимаме края на света, Ани. Човек, погледни колко е бързо. Чакай, аз го снимам. Спокойно. Добре. А моите? Аре, отваряйте цеца, за да ви се не види. Бах. Сега ще минат до децата. Колко е яко. Чакай, сега не мърдай, така да видят хората. Движи се. What the fuck? Ани, светкавици. Скричедъра. Ани, чуваш ли линейките и това? Ани! Ани! Това е четвърто 3 лея, бабка. Брато! Защото е много яко небето с това. Ани, кой мрази? И времето, сега времето да почнем да пееме ветра.